DrainFix Block – система за децентрализирано инфилтриране на дъждовната вода и водата от поройни валежи. Интензивното застрояване днес изисква по-добро и екологично решение на проблема с дренирането на дъждовната вода. Водата от поройните дъждове от индустриални и други застроени площи трябва естествено да се влива в кръговрата на водата и да не претоварва сега съществуващите канализационни и дренажни системи. DrainFix Block представляват попивни блокчета от полипропилен с висок капацитет на поглъщане. Обемът на резервоара е над 90%. Дъждовната вода се събира в блокчетата и оттам се инфилтрира постепенно в почвата. Размерът и монтажът на редицата DrainFix Block се адаптират за всяка страница съвместно с инженери. Всички важни за проектантите параметри се вземат предвид при хидравличното размеряване. Преди полагане в изкопа, редицата от блокчета се покрива с геотекстил, което предотвратява замърсяване с частици от повърхността на терена. Няколко елемента DrainFix Block могат лесно да бъдат свързани в желана структура. Патентованият свързващ адаптер осигурява хоризонтално и вертикално съпротивление. Постоянната стабилна връзка се реализира без допълнителни аксесуари. Тази патентована връзка пести време и допълнителни разходи. DrainFix Block е предназначен за повърхности с много натоварен трафик и затова е особено подходящ за индустриални зони. Стабилната структура позволява изграждане на конструкция до 8 нива едно над друго, което означава, че може да се прилага и на минимална площ. Всички DrainFix Block са обвити в геотекстил. Шахтите и вентилацията се свързват, изкопът се запълва и отново се покрива. Нивото на водата и изпълнението на инфилтрацията могат регулярно да се следят от шахтата. В допълнение, DrainFix Block може да се проверява и с камера. DrainFix Block са идеални за децентрализирано инфилтриране и играят важна екологична роля. И това, което е най-важно за инвеститора, повърхността над тях може да се използва безпроблемно и рационално. И така, нека обобщим предимствата на DrainFix Block. Надеждно планиране, благодарение на изпитан статичен дизайн. Изключително стабилни и подходящи за монтаж в индустриални зони. Тази стабилност означава, че могат да се монтират на много нива, като пространството отгоре им може да се използва ефективно. DrainFix Block – най-стабилната дренажна система на пазара.